ще ви кажа малко гадна новина. То не малко, лапая голяма гадна новина. Защото исках да кача един клип, където имаше авторски права. И по принцип оспорвах го, защото и другите хора имаха същите, абсолютно същия клип. И беше абсолютно същия, не, обаче беше абсолютно същия клип. И аз виках да го оспорвам, обаче те казват няма, не знам си какво. И след това ми браха лайката, буквално те казаха, ще ти стрим канала, брат. Те няма се занимаваме повече с тебе. И си майката и буквално ми викат, ще ти стрим канала, брат. И Gmail ми излиза, брат. След тези колко дена ще ми изтрят канала. И аз, брат, какво да кажа, брат? Какво ти кажа, брат? Няма смисъл да се прави втория канал, това канал почти съм разбрал колко там. И да, исках да ви кажа, че ще спирам с клиповете. И забравих да ви кажа, честит 1 април.